Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! В днешни дни като че ли ни е все по-трудно да се справяме с този феномен поради тази супер специфика на съвременния начин на живот. А именно, в съвременния начин на живот като че ли всичко е изложено на показ. И колкото повече неща се излагат на показ, толкова повече неминуемо започва да идва този феномен, наречен сравнение. Сравнението с другите. Да, всичко около нас тече, социалните мрежи, развитието така на цивилизацията е нещо, което ни тласка непрекъснато да наблюдаваме и да съпоставяме себе си спрямо това, което виждаме от другите. Откъде идва този инстинкт да се сравняваме с другите? Защо толкова бързо той като че ли се превръща в някаква инерция и без дори да осъзнаваме, ние тровим нашата способност да изпитваме радост и тровим спокойствието вътре в себе си. Много, много, много интересна тема, за която ще си поговорим днес и на която ще се опитаме да потърсим различни аспекти. Но най-важното нещо, откъде идва тази склонност да се сравняваме. Тя се заражда още някъде веднага след раждането ни. Начина на нашите родители да ни опитомят е бил именно сравнявайки ни с останалите. И ти много често го чуваш непрекъснато, дори в момента по детски площадки или когато се разхождаш сред деца, винаги можеш да чуеш как майката на едно дете го сравнява и му дава за пример останалите деца. Ето виж това момиченце, колко така добре си е изяло цялата закуска. Виж онова момченце как изобщо не се е изцапало. Онова детенце колко е послушно. Всъщност майките го правят истински с добронамерено чувство, така че наистина да се опитат да покажат на детето какво биха искали за него. Но по-скоро детето го възприема като някакъв вид конкуренция. И оттам започва всичко. Ние всички се движим в свой собствен коридор. Да, бягаме в едно и също пространство, на един и същи стадион, обаче всеки си има своя собствена пътека. И когато неотдавна чух едно детенце, което казва на своята баба, винаги когато ми казваш, че това дете прави нещо по-добре от мен, другото дете прави нещо по-добре от мен, каза, аз имам чувството, че ти не ме обичаш. Ето какво започва да се случва в главичката на едно малко дете. То започва да чувства, че не е обичано, когато непрекъснато то бива сравнявано вместо със своя собствен коридор, в който се движи, с всички останали, които се намират в този момент, в това пространство. И детето, за да може да получи обич, за да може да извоюва тази обич, то започва да се съревновава. Ето оттам тръгва всичко. След това идва още един много забавен етап, етапа в училище, където започват да ни оценяват и където сравнението се превръща в истинска конкуренция. Оценката е нещото, което започва да формира нашето чувство за това дали сме доволни от това, което правим, дали сме доволни от резултатите, които постигаме или не. Цял живот ние не спираме да се сравняваме с другите. Цял живот позволяваме на този крадец да краде нашето спокойствие и радост, както е казал Теодор Рузвелт. Всъщност, винаги в света ще има някой, който има нещо повече от теб. Само си помисли. На тази планета има над 7 милиарда живи същества. Измежду тях винаги ще има някой, който е по-богат, по-красив, по-успял, с по-тънка талия, с по-красиви черти, с по-прекрасен партньор до себе си, с по-разкошни деца, с по-голяма къща, с по-луксозна кола и така нататък, и така нататък. Повече така релакс... Всички тези неща, с които ние ежедневно се сравняваме, но за съжаление искам да забележиш, всички тези неща
са факти и фактори, които се намират навън от всички тези хора. Това са от тези неща, които днес ги имаш, утре ги нямаш. Колелото на живота неминуемо се върти. Сравнението. Нещото, което обществото в момента и съвременния начин на живот ни притиска да правим. Знаеш ли кога осъзнах, че нещо в цялата тази работа съвсем не е наред? Когато четох интервюто преди време с един от супермоделите на света и когато я попитаха има ли нещо, което ти не харесваш в себе си, и тя изреди няколко неща. И тогава аз осъзнах, че нещо не е наред. Да, критериите са изключително размито понятие. Критериите за добро, критерии за красота, критерии за успех, критерии за богатство, критерии за здраве. Всеки човек има различни критерии. Всеки човек ги възприема по коренно различен начин. И когато аз осъзнах, че това същество, което целият свят възприема като съвършенство, като съвършенство за проявление на красотата в един човек, то не харесва толкова много неща в себе си, тогава осъзнах, че нещо не е наред. Дори когато имаш толкова много, ти пак ще се фокусираш и ще се захванеш с нещото, което не харесваш. И тогава си задавах ключовия въпрос. След като това прекрасно момиче, младо, в разцвета на живота си, красиво според така критериите на целия свят буквално, има толкова много неща, които не одобрява и не харесва в себе си, щастливо ли е това момиче? И дали тези външни общи белези за красота, успех, богатство, просперитет, духовност и така нататък, дали тези общи категории, дори да си ги покрил по някакъв начин, ти имаш чувството за реализация, за успешност, за вътрешно спокойствие и за така чувство, че нещо добро си направил в живота ти? Очевидно, отговорът е не. И ако погледнеш безкрайно много хора, които в някаква област са постигнали това, за което ти само мечтаеш, ще откриеш, че същите тези хора имат много други области, в които са безкрайно неудовлетворени. Сега, тук обаче е важно да се спрем на една много важна гледна точка. Къде да спреш? Къде сравнението е изключително полезно, защото сравнението може да бъде много силен мотиватор и двигател за това да се движим напред и да се опитваме да подобряваме нещата, които правим със себе си и своя живот, нали така? Сравнението би могло да бъде изключително силен мотиватор, ако знаеш къде точно да спреш, къде точно да поставиш граница, къде да преминеш, да не преминаваш онази граница, в която сравнението започва да се превръща в агресор за самия теб. Много често хората нарушават тази граница. Много често сравнението започва да се превръща в истински агресор. Само че искам да забележиш нещо много ключово. Не агресор, който отвън агресира теб. Не някой, който те агресира с поведението си, действията си, физически, психически или емоционално. Сравнението е агресор, който ти сам агресираш собствената си същност. Усещаш ли огромната разлика? Ти сам си агресор на самия себе си. Ти сам бичуваш, линчуваш себе си, сравнявайки се с всички останали и успехите, които те са постигнали. Ако, разбира се, преминеш тази тънка червена линия, тази тънка граница, ако я преминеш, ти се превръщаш в автоагресор. Ето тук е тънката линия. Защо пък да не използваме успеха на хората в определени области като наш мотиватор и вдъхновител? Като нещо, което по-скоро да ни движи напред? Като нещо, което да ни дава сили и да ни подсказва, че ако някой друг е успял в нещо, значи и ние можем да го постигнем. И още нещо. Сравнението като фактор. Къде е твоята собствена сила?
Защо сравнението, защо обществото и защо самите ние го допускаме да ни налага да сравняваме всичко външно със себе си? А ако слезем точно на тънката червена линия, там където докато се възхищаваме на прекрасните неща, които са постигнали другите, ние имаме очи, сетива и осъзнаване, за да видим онова, което се случва с самите нас. И нашата собствена вътрешна еволюция. И умението, бих казала, изкуството да сравняваш теб с самия теб. Защо сравнението винаги е във външен план? Защо хората си сравняват големината на къщите, колко са им маркови дрехите, колко са им дълги ногтите, колко всички онези външни неща, които знаеш много, много по-добре от мен. Защо сравнението не е във вътрешен план? Защо не е на вътрешна база? Защо не сравняваш теб с теб? Защо не сравняваш твоето сегашно аз с онова, което е твоето минало аз? Защото единственото сравнение, което има смисъл да направиш, е сравнението с самия теб. И единственото, което си струва, и единственото, което има значение. Всички ние тичаме в различни коридори. Всеки човек се намира на различно място спрямо всички онези неща, спрямо пътя, който е изминал, спрямо вътрешната градация и еволюция, през която е преминал. Няма значение къде се намират другите спрямо теб. Единственото, което има значение, прекрасно и слънчево същество, е къде се намираш ти в твоя коридор сега, спрямо мястото, което си вземал преди. И това сравнение е истински ценното и важното в живота. И това е сравнение, на което като че ли никой не ни е научил. Никой не ни е научил да се сравняваме със себе си. Никой не ни е казал, да, ти преди беше дете, което така нямаше чак такъв интерес, не се справяше толкова добре с задачите по математика. Но сега виждам, че когато ти се упражняваш отново и отново, ти все по-добре се справиш с решаването на тези задачи. И тогава едно дете би получило истинска ценност за това, което само е постигнал. Всеки път, когато го казваш на теб същото това нещо, ти всъщност правиш така, че използваш успеха на другите за твой мотиватор, за да се възхитиш, за да си дадеш още вдъхновение, с което да продължиш напред. Но в същото време това ти дава и мотивация да осъзнаеш малките стъпчици, които си направи, през които си премина. Единственото нещо, с което има смисъл и е важно да се научиш да се сравняваш, не са другите. Не са успехите на другите. Винаги в света ще има някой, който има нещо повече от теб. Или е в нещо по-добър от теб. Винаги в света ще има някой, който е по-добър от теб. И нима това ще ти позволи да отровиш мига на насладата от малката стъпка, която си направил напред и нагоре. Защото много често се случва в живота именно това. Защото виждам хора, които толкова много неща са постигнали, толкова много промени са направили в живота си и не успяват да им се насладят, не успяват да ги забележат дори, не успяват да се наградят за тях, да изпитат истинската радост, истинското удовлетворение, само защото непрекъснато гледат в канчето на другия и в онова, което другите имат повече от тях. Добре, започваме веднага. Нека да направим именно това сравнение на теб със самия теб. Веднага, точно сега. Ще те върна 10 години назад. Мислено се върни 10 години назад във времето, точно сега. И си помисли. Какъв човек беше тогава? Какви бяха твоите мечти? Какви бяха хората около теб? Какви бяха нещата, които те вълнуваха? Как изглеждаш? Какво беше твоето излъчване?
Какво беше твоето ниво на осъзнатост? Какво беше разбирането ти за света преди 10 години? И да, абсолютно съм уверена, прекрасно и слънчево същество, че в момента много ясно осъзнаваш този огромен път, който си извървял или изтичал. Огромния път, който си преминал. Добре де, ако те върна една година назад в твоя живот, ще ми кажеш, да, 10 години са едно доста отдавнашно време. Връщам те една година назад в твоя живот. Какво ще ми кажеш за това? По-скоро какво ще кажеш за себе си, когато се върнеш една година назад? Хващаш ли градацията в самия теб? Улавяш ли нивото, което си минал? Огромните стъпки и голямата разлика, която имаш между теб преди една година и теб сега. Ето това е сравнението, което истински има смисъл и което истински си заслужава да не спираш да правиш. Сега ще те върна само 3 месеца назад във времето. И ако ти осъзнаеш, че преди 3 месеца и сега харесваш себе си малко повече, отколкото преди 3 месеца, значи прекрасно и слънчево същество си на правилния път. А когато си на пътя, това е най-прекрасното нещо, което можеш да направиш за теб. Да си на пътя. Да, когато аз се върна в живота ми назад преди 20 години, преди 10 години или дори преди една година, аз осъзнавам, че всъщност обожавам това, в което съм се превърнала. Обожавам това, което съм сега. Не. Изобщо не си мисли, че аз се чувствам като някаква съвършена, завършена своя версия. Ни най-малко. Аз съм човек, който винаги иска още от себе си. Но това не ми пречи. Забелязваш ли? Това не ми пречи да осъзнавам пътя, който съм изминала. Товара, който съм отмахнала. Градацията, която съм направила във вътрешен план. Мини-еволюциите, които се случват с мен буквално всяка седмица, в която вървя по пътя си. Аз искам още за себе си във вътрешен план, обаче и в същото време умея да наблюдавам, да осъзнавам и да виждам със сетивата си целия път, който съм преминала до тук. Ето това сравнение е единственото, което има смисъл. И всеки път, когато се улавяш, че наблюдавайки живота на някакви други хора в социалните мрежи, четейки статии за тях, гледайки видео за тях, хора, които така показват живота си в детайли, всеки път, когато се ловиш, че се сравняваш с онзи човек, за чието житие и битие в реалност ти нямаш никаква реална представа, всеки път обръщай това желание да се сравниш навътре. И ако ти откриеш, че преди седмица, преди месец, преди три си малко по-добра своя версия, харесваш мъничко повече онова, в което си се превърнал. Ето това е истинският извор на радост, удовлетворение и всъщност ето това е източника на успех. Сравнението. На къде ще го насочиш? Дали ще го превърнеш в автоагресия? Или ще го превърнеш в много силен мотиватор, който да ти помага, да те кара да се наслаждаваш, да ти дава удовлетворение от пътя, по който вървиш и наистина да прави дните ти разкошни. Защото прекрасно и слънчево същество, както обичам да казвам, животът е истински прекрасен, тогава когато започнем да се учим на къде да отдадем вниманието си. Сравнявай се единствено и само с твоя вътрешен водач, с пътя, по който вървиш, с пътеката, по която, образно казвам вече, както казахме, бягаш. Твоята пътека. Това не означава, че не бива да взимаш вдъхновение от външния свят и да бъдеш като някакъв кон с капаци, който нищо друго да не го интересува. Но това означава да умееш, да се наслаждаваш, да осъзнаваш и да изпитваш дълбоко удовлетворение, истинска наслада и нескрита радост, вътрешна радост за целия път, по който си преминал. Има ли нещо по-прекрасно от това?
Сега ти предлагам да вземеш една супер вдъхновяваща мисъл, защото една хубава мисъл в началото на деня може да преобърне целия ден и неговия ход напред. Така че вземи една хубава мисъл, помисли си колко е достатъчно прекрасна тази мисъл за теб сега и теб преди 3 месеца. Задържи известно време това удоволствие от крачките, които изминаваш по пътя ти в твоята пътека напред и нагоре и се впусни да изживееш с отворени обятия и усмихнато сърце един истински прекрасен ден, който ще ти се случи именно днес. Вълшебен да е денят ти, до скоро!